Интеста – метабиотик за перфектно здраве. Интеста е първият микрокапсулиран метабиотик на българския пазар, съдържащ бутират. Бутиратът е естествен метаболит на добрите бактерии, обитаващи нашите черва. Съвременният начин на живот, стрес, лоша диета, прием на медикаменти води до намаляване на бактериите, отговорни за образуването на бутират. Бутиратът е необходим за правилното функциониране на всички органи и системи в човешкото тяло. Чревна лигавица, сърдечно-съдова система, черния дроб, имунната система и други. Научните изследвания показват, че ниските нива на бутират могат да бъдат отговорни за множество заболявания, например за тълстяване, чревни възпаления, нарушена чернодробна функция. Микрокапсулираният бутират в интеста се освобождава регулярно по дължината на цялата чревна лигавица, което води до максимален и бърз ефект. При чревни неразположения, метаболитни проблеми, чернодробни проблеми, интеста. Интеста – метабиотик за перфектно здраве.